Иначе пък на вас искам да пожелая успех в предстоящите избори. Ако това е комплимент за вас, мога да ви кажа, че аз никога не съм се ангажирала до сега, така с обществено мнение, да подкрепя и бих искала да сте първият човек, който подкрепям като кандидат за общински съветник. Аз знам, че вие вече сте си общински съветник. Съзнах, че не може човек да не е обществено и ангажиран, защото не става само с това собствената си работа добре да върши. Трябва вече да пораснем там, че като гражданско общество да постигаме общото добро за всички нас. Мисля, че всеки един българин го иска, но някак по-образованите хора се отдръпват в политиката, смятат, че нищо не могат да направят, а не бива да е така. И понеже във ваше лице виждам човек, който не се отдръпва, напротив, иска да направи нещо, сам да допринесе нещо за града, в случая за Варна. Много ми се иска този град да има хора като вас, да имате шанса да продължите да помагате на културната общественост.